В началото на новата седмица гледате новините на телевизия СКАТ Кърджали. Водните съоръжения в новия парк не работят, въпреки че за тази година кметът даде обещание, че проблема ще бъде проверен и отстранен. Температурите в Кърджали вече са летни, а жители и гости на града търсят начин за разхлада. Преди 3 години, когато работиха водните съоръжения в парк Арпезо Север, това бе възможно. Тогава всяка вечер центъра на града се изпълваше с хора, дошли да се насладят на основната атракция – цветните фонтани. Но вече не е така. Причината са вандалските прояви и лошото възпитание на кърджалийци. Съоръженията се разбиват, разграбват и замърсяват, а от някогашната градска атракция не остана и спомен. За съжаление, всичко това остава безнаказано заради лошия контрол и липсата на охрана. Преди месец отново се обърнахме към общината с въпрос за фонтаните в парка. Фирмата се опитва да съди общината за допълнителна видеоработа, за които общината не е възлагала. Моето становище като кмет на общината е, че ще отидем до последната инстанция в нашата страна и вече всяка една от страните, след като се докаже кой е прав, тогава ще се предприемат действия. Към днешна дата въпросът все още не е решен, което за пореден път затвърждава мнението, че Кърджали лента е нищо повече от голяма кметска лъжа. Но това едва ли ще компенсира безмислено похарчените европейски пари, срещу които кърджалийци получиха много бетон и гръмки обещания. Новите правила за подаване на документи премахнаха огромните опашки пред паспортна служба. Очаква се големия наплив да е през юли и август. Очаква се голям приток на изселници, които ще дойдат да подменят личните си документи в Кърджали през юли и август. В навечерието на новия наплив отново бе променен редът за подаване и получаване на документи за самоличност. Това ще става само в паспортна служба. Договореното с общината съдействие от техен служител, който да раздава номера на чакащите да внесат документи, отпада. Сега ще се чака за номера пред паспортна служба. Така ще се образуват едновременно 3 опашки пред една врата за талони за подаване на заявления и за получаване на документи. Наш екип видя, че за сега новите правила работят безотказно, поне за момента. Огромните денонощни изнервящи опашки вече ги няма. 1 милион се гласят да си сменят международните паспорти до края на лятото. Най-голямата група е концентрирана в Кърджалийско – 75 000 изселници и техните деца. Заради тях кърджалийци не могат да ползват услугите на паспортна служба. Мнозина ще пропуснат летните си отпуски заради кризата с обработката на документи. В сезона на почивките до Гърция и Турция много родители ще се окажат в патова ситуация и вероятно ще провалят ваканцията си. Много българи, работещи в чужбина, също няма да могат да подновят личните си документи на време. От днес до 30 юни ще има засилено полицейско присъствие пред учебните заведения. Причината – старта на акция "Ваканция", която се осъществява с цел опазване живота на децата и ограничаване на пътно-транспортните происшествия. Стартира полицейската акция "Ваканция" да пазим живота на децата на пътя. Целта е ограничаване на причините и условията за пътно-транспортни происшествия с деца по време на лятната ваканция. Тя започва от днес, 15 юни, и ще продължи до края на месеца. Засилено полицейско присъствие и контрол на пътното движение ще има в районите на учебните заведения и в дните на официално откриване на учебната година. Ще се акцентира върху спазването на ограниченията на скоростта в районите на учебните заведения, предимството на пешеходците, управлението на мотоциклети от неправоспособни малолетни и непълнолетни водачи, използването на защитни каски, обезопасителни колани и обезопасителни системи за превозване на деца. В рамките на акцията са планирани заключителни 15-минутни беседи, както и други подходящи формати по пътна безопасност с ученици от 5 до 11 клас. Ще се търси и възможност полицейските служители да вземат кратко участие в организирани от училищата родителски срещи с кратък анонс за пътната безопасност на децата през предстоящата лятна ваканция. В изясняването на беседите ще бъдат включени и инспектори от детските педагогически стаи. При изнасяне на беседи за възрастовата група 9-11 клас ще се акцентира на правилното поведение на пешеходците на пътя. Задължително ще се разясняват административната и наказателна отговорност при управление на моторни превозни средства от непълнолетни лица. Както вече стана ясно, целта на мероприятието е ограничаване на пътно-транспортните происшествия, които оказва се за предходния месец с 176, от тях 49 тежки с 58 ранени, а като цяло от началото на тази година има 8 по-тежки катастрофи с
пострадали 8 деца и юноши. Основните причини са несъобразена скорост и отнемането на предимство. Въвеждат се мерки срещу замърсяването на въздуха с фини прахови частици и един от основните причинители – отоплението на твърдо гориво. Екоминистерството ще раздава филтри на общините с най-мръсен въздух, а те от своя страна ще ги раздават на домакинствата, които се отопляват с твърдо гориво. Домакинствата, които ще се отопляват с твърдо гориво, ще получат филтри за пречистване на въздуха. Това е една от мерките, които Министерството на околната среда и водите ще финансира по приоритетна програма за подобряване качеството на въздуха. По нея България разполага с общо 120 милиона лева, съобщава голям национален всекидневник. Филтрите за пречистване на въздуха от пушещите комини ще се раздават на семействата, които живеят в най-замърсените региони и се отопляват с дърва и въглища. Работна група ще обмисля какви още мерки да предприеме в борбата за по-чист въздух. Сред тях приоритет ще имат хората в 29 общини с най-мръсен въздух. Поради тази причина, когато разработват програмите си, общините ще трябва да изготвят конкретни мерки за справяне с проблема, а Министерството ще финансира тези дейности. Високите температури през последните 2 дни са предпоставка за топлинен удар, особено за хората с високо кръвно. Ето някои съвети от специалистите в тези случаи. Както метеоролозите вече предупредиха, горещите дни настъпиха и макар Кърджали да не е сред областите с обявен жълт код за опасно високи температури днес, в района бе доста по-горещо от обичайното. Термометрите удариха 35 градуса. Въпреки сериозното затопляне не се наблюдава сериозно завишение на приема на хора с високо кръвно налягане и такива с топлинен удар в Центъра за спешна помощ. Високите температури през последните 2 дни обаче не са за подценяване. Те са опасни особено за хората с здравословни проблеми и малките деца. Тези дни експертите съветват да се избягва дълъг престой навън на горещи места. Препоръчва се приемане на по-голямо количество вода и течности и носене на шапка срещу директното слънце. В случай, че усетите световъртеж, гадене или главоболие, веднага трябва да потърсите спешна помощ, съветват специалистите. За да бъде избегнато това, лекарите твърдят, че е наложително да се взимат под внимание техните предупреждения, защото риска от топлинен удар при тези температури е изключително голям. Иначе синоптиците прогнозират временно понижение на температурите през идните дни. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия СКАТ.